Здравейте, приятели! Днес ще говорим за това как да си вържем връзката на ножа. Няколко човека ме питаха как да го направят, как е по-добрият вариант, как да го правят. Няма по-добър, по-най-добър или какъвто и да е вариант. Има вариант, който е по-удобен на един човек, на един или на друг човек. Сега, аз ще покажа два варианта, как връзвам аз и как връзвам момчил от Дивландия. И двата варианта са правилни, просто единия изглежда по-красиво, по-готино, с интересни възли и така нататък, а другият е по-прост, по-елементарен и по-практичен обаче. Какво ни трябва? Естествено, трябва ни нож, който да има дупка отзад на дръжката. Това е базов багрин, който е с две дупки. Всеки може да си избира къде да си върже връзката. А това е другия базов багрин, който е стария нож на момчил. Първо ще вържем по-интересния възел. Какво ни трябва? Забравих. Естествено, трябва ни нож. Трябва ни паракорд. Всякакъв цвят паракорд върши работа. Син, зелен, червен, оранжев, няма никакво значение. Ние в Woven Pad Forge ползваме червен, защото като се изпусне този нож с зелена дръжка някъде на някоя поляна, почти нямате шанс да го видите. Обаче, когато има нещо червено, нещо ярко, което да си личи отдалече, вече нещата са съвсем други. Да, трябва ни нож, естествено, паракорд. Нещо, с което да срежеме паракорда. Някои ползват ножички, само че ние правим ножове, не правим ножици. И затова ползваме този невероятен нож, който е най-обикновено макетно ножче. Честно казано, никакъв спомен откъде е купено. И другото, което ни трябва, е една най-обикновена запалка. Да започваме. Първо, когато се връзва връзката, никога ножът не се вади от канията, защото е остър, подмята се напред-назад и шансът да се пореже човек е много голям. Винаги го държа в канията. Сега изтеглям грубо, само секунда да премеря, около 1 метър паракорд. Отбелязвам си къде е горе-долу метъра и просто го режа. Не пускам веднага паракорда, а взимам запалката и леко обгарям краищата. След това притискам и готово. Да предупредя, изглежда болезнено и страшно, но всъщност не боли изобщо. Паракорд го оставяме настрани и вземаме само парчето, което ползваме. Сгъвам го на две, горе-долу, и го прекарвам през долната дупка на багаина. Ние винаги връзваме отдолу, оттам насетне всеки може да си го върже където си иска. Слагам горе-долу на средата. Няма никакво значение дали ще го сложа едното по-дълго, по-късо, дали ще ги сложа точно на средата, просто аз обичам нещата да са ми изпипани. След това хващам тук максимално близо, но достатъчно далеч, за да може да се върти около това зъбче. Малко ще са трудни нещата, заради снимането, но виждате ли? Хоп, премятам от тук и пъхам най-обикновен елементарен възел. Само че, като стегна, гледам въженцата да не се премятат. И по този начин възела седи плосък, не е усукан и не дразни. Отново това няма никакво значение, защото когато човек е в някаква неприятна ситуация, последното нещо, за което му пука, е някакъв възел как изглежда, но пък на мен ми е важно от тук, като излезе
когато излезе от работилницата на Oven Path Forge ножа, да е колкото се може по-перфектен. След това ни остава ето тази част. Дълга е около 10, 15, 20, 25, 30 см. Грубо. Премятам през китката. И си отбелязвам горе-долу, къде ще мога да вкарвам и изкарвам свободно ръката. Ето. Както виждате, не е равномерно, затова просто издърпвам и готово. След това пъхам, така хващам. Премятам долното насам и слагам тъй. Сега, за да ми е по-удобно, аз издърпвам леко. Ето така. И след това секунда, че го увивам насам и слагам, прекарвам. И след това хващам преметнатото от тук, отдолу, през примката и от другата страна. И подравнявам. По принцип става по-бързо, ама като се снима е малко тегаво. Естествено. Така. Сега вече имаме къде си пъхне човек китката. И имаме и възела, който трябва да изглежда ето така. След това взимам това парче от тук зад връзката и през центъра. Трябваше да го оставя по-дълго, за да се вижда. След това взимам следващото зад. Така, вече би трябвало да се вижда по-добре. От тук зад връзката и през центъра. Следващото е отдолу, зад връзката и през центъра. И се получава ето това грозно нещо. След това лекичко издърпвам, лекичко намествам, пак издърпвам, пак намествам. Някои хора се играят, го издърпват едно по едно, обаче така не се получава ето това. А като се издърпва от едната страна и от другата и се намества, се получава естествено ето тази топчица. Сега тук е малко по-свободно, затова леко примачваме. От време на време е хубаво да се споменава някой близък роднина, но това е само ако човек владее добре български или сръбски, защото иначе не става. И ето. Сега, вече имаме. Човек може да си пъхне китката. Да, обаче, в момента виси свободно. Трябва да може да се фиксира хубаво. Затова от останалото парче паракорд взимаме едно въженце. Даже може да не си правим труда да го режем. Премятаме. Премятането е много важно как става. Отгоре и насам. Ще го направя по-голямо. Отгоре и насам. Издърпваме да направим по-малка примка. Следващата по същия начин. Отгоре и насам. И трябва да се получи ето това. Ето. След това взимаме този край. Малко ще. Така. Трябва да се получат две кръгчета, които се пресичат. След това взимаме този край. Отдолу през кръгчето. Отгоре. Пак отдолу.
и се получава ето това. Държа тук здраво, да не ми избяга. След това, докато държа, хващам отдолу, по край въженцето, през ето тази дупка, която си я бутам леко надолу, през нея и хоп, през центъра. И трябва да се получи ето това. Тук вече ще трябва да си поиграя с наместването, защото е малко по-сложно, но не чак толкова много. Така. Ето, получи се това. След това взимам тази връзка и я прекарвам през центъра. Хоп. И готово. Сега почвам лекичко да стягам. Тук е малко повече играта, защото трябва да е максимално равномерно, да се стегне от всички страни и да се сплеска, за да стане готино възелчето. И почвам издърпвам лекичко. Правилно тази страна, като внимавам да не изпусна ето това да се върне обратно, защото трябва да почна пак от начало. Хоп. По принцип става по-бързо, но естествено, понеже снимам и показвам, ще стане бавно, тегаво и мъчително. Но такива са рисковете на живото предаване. Най-накрая, естествено, лекичко се притиска и се получава подвижен възел. Сега можех да си играя това, да го върна назад и да си спеста, няма и една педя, цели 15 см паракорд, но чак пак толкова не трябва да сме стиснати. Издърпвам, стягам хубаво, пак примачквам, пак издърпвам от двете страни, пак примачквам. Целта е да се движи трудно, но не чак толкова, за да може като се фиксира един път на китката да не мърда. Така. Сега трябва да се среже. За целта прегъвам колкото се може повече и отрязвам максимално близо, но не прекалено. След това взимам и запълвам края. Обгарям го хубаво и го притискам насам да се залепи. След това взимам другия край, слагам го и него, режа. Естествено няма да стане хубаво. И паля и този край. Този път стана по-добре. Хоп, притискам. Пак изглежда, че пари много, но не е. И готово. Вече имаме подвижен възел. Сега човека може преспокойно да си пъхне ножа на китката по какъвто начин иска. Тук и да издърпа и ножа няма да мръдне. Когато реши да го свали, просто и това е.
Ще го оставим този настрани и ще вземем следващия. Сега ще покажа как връзва момчил. Пак казвам, моят вариант е по-готин, изглежда по-интересно, по-красиво, ако щете да го кажете, но е по-сложен за изпълнение. Ако човек няма опит, по принцип това е така наречения Celtic Knot или Diamond Knot, келтски възел или диамантен възел, едно от двете. В YouTube има достатъчно клипчета, където можете да го видите. Но ако човек няма опит, е малко тегаво да се върши. Сега показвам момчил как го прави. Естествено, колкото се може по-просто, по-елементарно и по-подходящо за оцеляване в дивата природа. Той взима въженцето, прекарва през дупката и от тази страна връзва най-обикновен, прост и елементарен възел. Всъщност ще отрежа малко. Естествено. Много е важно всеки път, като режете, да запечатвате края на въженцето, защото иначе се разбрива. Ще изтегля въженце, режа, запечатвам краищата, да не ми бягат и започвам. Прекарвам, без значение от коя дупка, на кой както му е удобно. Момчил връзва най-обикновен, най-прост и най-елементарен възел. От тази страна по същия начин. И вече въженцето е фиксирано за ножа и няма мърдане на никъде. След това взима на другия край. Аз съм отрязал малко по-дълго, отколкото трябва. Горе-долу, толкова ще свърши работа. От другия край връзва най-обикновен клуб. И тук може да вържа още един възел да го фиксира. Ще вържем първо възелчето за фиксиране, което е максимално към края. И след това най-обикновен клуб. Премятаме и връзваме. Слагя въженцето на китката и вече ножа някъде да избяга. По принцип това изисква малко по-малко паракорд, отколкото съм отрязал аз, но какво се направи? Горе-долу разбрах такъв смисъл. Сега дори и да пусне, нали? Няма да избяга много. Като реши да го маха, издърпва. Така. Пак казвам, няма правилен и неправилен начин. Има начин, който е удобен на всеки един. Благодаря за вниманието. Ако има нещо, пишете. Ще се радвам да отговоря на въпросите ви. Весели празници!